Здравейте, приятели! Надявам се да ви намирам в много добро настроение, в каквото съм и аз. Включвам се, за да разгледаме какви събития предстоят, свързани с африканска култура и изкуство в България. Сега отварям Facebook и първото събитие, което ще разгледаме много набързичко, е In Between, предпремиера. Така, отварям, ще бъде в бар Петък на 15 октомври. Виждам, че началният час е 8, в 8 часа. Какво всъщност е In Between? In Between е късометражен филм, който е създаден от прекрасната Виолета Вълчева по текстове на Бистра Окереке. Както знаете, Бистра Окереке е с корени от Нигерия и България и издаде първата си стихосбирка Аз между черното и бялото. Та филмът е вдъхновен от нея, нейната история. Аз имам честта да бъда хореограф в сцените с движение и с танци и особено тези с по-афро елементи. Така че бар Петък на 15 октомври, вход свободен, In Between предпремиера. Отиваме на 13 октомври, когато в Social Innovators ние от Африкая правим представяне на първото издание на литературен клуб Африкая и всъщност има връзка между предното събитие и това, защото специален гост ще бъде Бистра Окереке. Ще разглеждаме нейната книга, ще четем откъси от нея. И сега отварям събитието Литературен клуб Африкая. Така, излиза ли? Излиза на 13 октомври от 19 часа. Модератор ще бъде Таня Рутева и всъщност ще си говорим. Естествено ще се оповаваме върху текстовете, които е написала Бистра Окереке, които са невероятни. Предлагам ви да вземете книгата предварително, за да се запознаете всъщност с съдържанието. На място също ще може да се я закупите. Аз между черното и бялото. И когато зададохме въпроса на Бистра каква тема я вълнува в момента и върху какво иска ние да разсъждаваме основно, тя отговори, че нейната тема е ситуиране на модерния човек в мултикултурно общество. Какво значи и какво означава това и какво е общото между нас. Това е основната тема, върху която ще си говорим на 13 октомври, петък 13 в Social Innovators от 19 часа с Бистра Окереке и модератор Таня Рутева. Необходимо е да се регистрирате предварително. Ще ви очакваме! Познавате ли тази музика? Това са любимите на София Тами Крест, които идват в България за трети път. На 14 октомври те ще бъдат в Пловдив, а на 15 октомври вече ще бъдат в София. Благодарение на Аларма, Пънк, Джаз и Цветан Цветанов ще можем да ги слушаме отново в София, в Синглс. Запазете си местата, доколкото разбирам от събитието има ограничен брой. Нека да погледнем Тами Крест. Пишем в търсачката Тами Крест и веднага излизат двете събития. Пустинен блуз от Мали на 15 октомври, Аларма, Пънк, Джаз и Афровизия. 180 души е капацитета. 180 души се пълнят доста бързо, се взимат местата, така че запазете своето място и ще се радвам да се насладим заедно на тази невероятна музика, която правят Тами Крест от Мали. Така, продължаваме с... С какво продължаваме? Така, продължаваме с информацията за африкански танци извън София. Можете да посетите класовете редовните на Реджина Стойчева в Варна, който е във Варна. Това е най-доброто място за африкански танци, което можете да посетите.
Така, само да погледна така, всяка неделя от 17:30 в Sunny Salsa, Sunny Dance с афротанци с Реджи. Реджи е супер, аз я препоръчвам с две ръце, може да ви научи на много готини, модерни движения и да ви сподели всъщност какво е това да танцувате африкански танци, може да го усетите в нейните класове. Много интересно, когато търсих информация къде има африкански събития извън София, излезе, че има афро-хаус парти в Самоков, което за мен беше много любопитно. Така че пишем афро-хаус в търсачката на Facebook афро-хаус Самоков и излиза DJ Savage Лу, може би така да чете, афро-хаус парти. Всъщност е днес. Днес, каква дата сме? 6 октомври. Да, точно така, днес в Хъба. Rocket Power. Точно така. Rocket Power в Клуб Калиенте на 7 октомври ще има хаус. Не. Ще има каква музика? Да прочетем. Хип-хоп, трап, R&B и афро. DJ PA, може би така се чете, и Мама Сита на 7 октомври в Клуб Калиенте. Rocket Power ще бъде най-вероятно горещо. Интересно ми, от доста време не е имало реклами в Spotify. За момент прескачаме до Ямайка и Dancehall Queen Contest България 2023 година в Клуб Mixtape ще бъде утре, 7 октомври. Както знаете, това е формат, който се наложи като изключително горещ и интересен, както за присъствие, така и за участие. Така че Dancehall Queen Contest ще бъде супер. Отново познатите лица, хост ще бъде Джами Ют, шоукейси, журита от CC, Lion Crew, Кати VS Dance и Saint Lucia. Това е всъщност победителката от Dancehall Queen през 2022. Селекцията отново е на топ ниво и има награди. Първо място за участие 300 лева, второ място 150 и трето място 50 лева, като ОЦБ подкрепят събитието. Лудница, 7 октомври в Клуб Mixtape Dancehall Queen състезанието за 2023 година, събитие, което задължително трябва да посетите. Добре, и на 11 октомври вече се пренасяме на танцова тематика. Ще можете да се включите в вторият ми от общо 7 класа до края на годината. Ще танцуваме африкански танци и темата ни ще бъде творческа енергия. Нямам търпение да се видим, танцуваме в 7 чакри от 19 часа. Необходимо е предварително да заявите своето място. Така, нека да проверим афро танци в 7 чакри студио, така се казва събитието. От 19 часа започва в, забележете, Люлин. В Люлин ще танцуваме, така че предвидете си пътя и как се стига до там. От 19 до 20:30. Необходимо е предварително записване. Имаме ограничен брой места, 25, това е максимума, така че вече половината места са заети и нямам търпение да се запишете и вие, за да танцуваме заедно на 11 октомври. Ще ви очаквам. Що се сетих, че беше откриването на изложба, много интересна. Така, сега ще ви кажа къде можете да я разгледате. Така, Домисани Карамански направи откриване на неговата изложба в Кредо Боном галерията. Само един момент да открием събитието.
защото това беше доста интересно събитие и мисля, че все още можете да разгледате изложбата. Мавзолеят на маменото синче се казва от Домисани Карамански от 28 септември до 20 октомври в галерия Кредо Боно на улица Славянска номер 2. Да, просто картините са невероятни и си заслужава да ги разгледате. Ето сега направо ще обърнем камерата, за да ви покажа снимки от събитието, да видите просто колко интересен стил има той. Тази така, хоп, теория на еволюцията и еволюционна теория са двете картини. Просто погледнете какви наситени цветове и колко интересна техника използва Домисани. Да, ето го и Домисани. И просто наистина препоръчвам, заслужава си да разгледате неговото творчество и наживо. Забелязах също, че има афропарти в Kingdom Bar. Както знаете, Kingdom Bar е афроклуба в България и можете да се насладите на африканска музика, R&B и хип-хоп всеки уикенд, така че тази седмица на 7 октомври има афропарти в Kingdom Bar. Готино е, ще се насладите на африканска атмосфера. Това приключва нашият обзор за следващите 2 седмици. Благодаря за вниманието и ще се радвам да се видим на някои от всички тези интересни събития. Скоро, хора!